Здравей! Дойдох на това прекрасно място и искам да споделя с теб една кратка практика, която има силата да промени живота ти. Да, наистина, ако следваш стъпките, които ще ти споделя, тази практика наистина ще донесе много промяна в живота ти. Така че слушай внимателно, ще отнеме само няколко минутки. Вземи си лист и химикал или любимо тефтерче. То ще ни е необходимо. Но преди да започнем, искам да усетиш тялото си едно безопасно място и напълно да се довериш на него, на процеса. Вдишай дълбоко и издишай. Дишай за 4 секунди и издишай за 6. Дишай за 4 и издишай за 6. Сега разтръскай ръцете, краката, разтръскай, потръскай се приятно. И дори се залюлей няколко пъти. Насочи вниманието си към ходилата, към допира им с пода. Или ако си седнала, насочи внимание към гърба, към усещанията в него. Дай си това време за теб. И нека заедно да си представим теб след 6 месеца. Помисли си за някое желание, за някоя твоя цел. Дишай и още повече придай на тази цел, на това желание, измеримост, усещане. Може да го облечеш в цвят, може да е шумно, може да е тихо. И когато си готова, си го повтори. Дали мислено или тихичко на глас. Какво искаш за себе си след 6 месеца? Как се представяш след 6 месеца? Вече постигнала тази цел, това твое желание. Дали си много по-уверена, много по-спокойна, дали си много по-отворена да споделяш, дали се събуждаш с усмивка и заспиваш с усмивка. Представи си след 6 месеца, когато вече си постигнала тази цел. Дишай и усети още по-силно. И издишай. И сега ти предлагам да я запишеш. Формулирай я с твои думи, но бъди максимално конкретна. Може да започнеш искам, или представям си, или ще работя в насока. Бъди максимално конкретна. Или направо кажи, ще имам и желанието ти, ще съм постигнала, ще съм благодарна за... Може да сложиш и думичката поне, защото всъщност може да заслужаваш много повече, отколкото си представяш. Аз пиша, пиши и ти. Готова ли си? И когато го напишеш, то може да го поставиш на някое място,
където само ти знаеш. Може да е в портфейла ти, може да е скрито в някой шкаф, но знаеш за желанието, което си записала. Всъщност, успелите хора пишат дневник. Много от менторите, които следвам аз, пишат дневник. Защото това наистина действа в насока регулация на нервната ни система, но това са теми, които ще ти разкажа в някои от следващите видеа. И сега искам да прибереш това и след точно 6 месеца да се върнеш към него. Но задачата ни свършва до тук. Искам от теб през тези 6 месеца да си записваш в същия този тефтер, от който откъсна листче или на някое друго място. Искам да си записваш действията, които предприемаш в тази насока. Може да са на ежедневна база, може да са на седмична или месечна. Може да са 2 пъти през тези 6 месеца, но аз те приканвам, връщай се максимално често. И пиши по 1 минута, по 2. Може да е някои дни думичка, някои дни повече. И задължително усещай тялото си, усещай как се променя това твое желание. Не е нужно всеки път да си го припомняш, да му даваш точно измеримо очертание. Ти знаеш, че действаш тази насока и правиш всичко възможно, за да го постигнеш. И знай, че то ще се случи. То ще се случи, когато тялото ти се почувства безопасно и когато то го усети. Защото нервната ни система реагира преди нашия ум. Тя усеща, тя сканира пространството вътре в нас, около нас и в отношението ни. И колкото по-често се завръщаш към тялото, към усещанията, към начина, по който се те кара да се чувстваш това и към действията, които си предприела в тази насока, то, вярвай, ще бъдеш все по-близо в целта. И те предизвиквам след 6 месеца да се върнеш на това видео, така че запази видеото, абонирай се за канала ми, натисни харесвай ме, за да знам, че това е стигнало до теб, да знам, че това мое послание, което исках да споделя много време и което аз лично изпълнявам с теб, е стигнало до теб, защото знай, че имаш нужда от това и аз съм тук да те подкрепя. И ако си готова за една по-дълбока промяна, то ще намериш линк към моя сайт в описанието към това видео, в описанието на канала ми. Разгледай всички ресурси, които имам, свързани с регулация на нервната система, с практики от соматичната терапия, с техники, които можеш да приложиш. И знай, че това работи. Това работи. Пренесох това знание от редица международни програми, за да бъда полезна на теб и на още хора в забързания свят. Да поспрем, да се завърнем към себе си и да усетим силата и мисията, която носим. Така че, благодаря ти. Сподели го с твоя позната, която има нужда да чуе това. И знай, не си сама по пътя. Благодаря ти и до скоро!